Посетители, които влизат в манастира, кръстят се, палят свещи, изглеждат като добри християни, а след това крадат банкноти от кутиите за дарения. През последните седмици в Шиаковския манастир ситуацията се повтаря неведнъж. От манастира обаче разполагат се записи от камера, която извършителите не са забелязали. Ясно ли е вече кои са тези хора, които посягат на парите от храма и какво ще бъде наказанието за тях? Наживо включваме сега Ева Костова. Ева, добро утро. Добро утро. Говори се, че манастирът датира още от времето на цар Иван Шишман. За това свидетелстват и монети, които са открити в близо до него по време на ремонтни дейности. А векове по-късно пък именно тук Васил Левски основава един от революционните комитети, защото тогава, по това време, игумен, тогавашният игумен на манастира, е негов личен приятел, от когото често получава помощ. След 2000-та година манастирът се възражда за нов живот благодарение на отец Крум, който е потомствен свещеник, и на хора от Костинброд, част от които ще ви запознаем сега, които всъщност влагат много, много труд, средства също така и лични, и средства от дарения, за да облагородят манастира и пространството около него. Допреди известно време, когато забелязвате, че започват да изчезват пари от касите за дарения. Как разбрахте това? Еми, благодарение на приятели, нали, търсят ни лично, може ли да направим дарение. Викам, дарение може да направите в каста на манастира, оставя някакви парички и ние очакваме един път, два пъти в годината, когато ги вадиме тези пари и си помагаме издържането на манастира, че ще има някакви средства. На поредното, нали, такова отваряне установяваме, че има само монети, при което вече почна да ни да буди съмнение, нали, какво се случва. А допреди това имало и банкноти. Имало очевидно и банкноти, не е малко, да. Какво правите след това? Паричките от свещите, хората, които си купуват свещи и така нататък. След това, след втори, трети такъв случай, започнахме да наблюдаваме хората, които идват. Всички благочестиви християни изглеждат така, докато не се принудихме да сложим видеонаблюдение. И най-благочестивите, които ги поздравихме този ден с Христос Воскресе, воистина Воскресе, влезнаха вътре. И виждаме и всъщност на кадрите много добре какво правят. Да, се видя какво правят на кадрите. Изпратихме се поживо, поздраво. Те се прекръстиха, запалиха свещ, след което започнаха да бъркат в касата, да, с някакъв много специален инструмент. Това се случва преди едва колко, няколко седмици. Две седмици. Слагате камерата и веднага след това виждате това. Да кажем, в четвъртък я сложихме, в понеделник се случи това нещо. Повтаря се колко време след това, защото виждаме и втори запис. След това вече бяхме много изненадани, че се случи втори път в такова кратко време, което вече потърсихме. Веднага се предаваха записите на МВР и започнаха оперативни действия там. Какво се вижда точно на тези записи? Това е заместник кмета Александър Ненов на Костинброд, в чийто район се намираме. Забравихме това да кажем. Какво се вижда на тези записи? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. За съжаление, се намираме на това свято място за лош повод. Вижда се ясно как две групи, които после по установяване и благодарение на бързите действия на МВР и на системата за видеонаблюдение на община Костинброд, те са установени от района на Враца. Вижда се как групите, влизайки вътре, палики си благочестиво наистина свещички, в един момент с фенерчета и с пинсети издърпват вече не знайно каква е сумата, от касите на манастира. И то две групи, които са засечени в рамките само на една седмица, които наистина, и както каза и настоятела тук на манастира, идват, поздравяват се за празника, идват тук, и то от година и половина. И това мен, което ме притеснява, че най-вероятно тези групи не са посещавали само този манастир. Да, вие изразихте такова съмнение. Нека да кажем, че от полицията потвърдиха, че извършителите на първата кражба, това е кражбата с двамата мъже, нали, тези кадри, те са установени, тяхната самоличност, тъй като работата по случая все още тече, не е ясно дали те са задържани. Продължава и работата по втория случай, този с тримата души, които крадат. Нали? Съвсем спокойно можем така да ги наречем. Изразихте обаче вие съмнение, защото тъй като с врачански регистрации техните автомобили, че може би работят заедно или... Сега не знам дали да мисля, че това е организирана престъпна група, но явно това са хора неблагочестиви, най-важното, което... Които с това се занимават. Да, според мен това не са гладни хора, а просто е начин на техно препитание. Професия. Абсолютно. Казахте, че ако идват от Враца по Искърското дефиле, тук по пътя има много манастири още. Искахте да предупредите и всички останали да внимават. Именно това
е целта на нашата среща, да предупредим останалите смирени миряни да се грижат и да наблюдават своите места. Искам да попитам сега хората тук от Костинброд, които така при сърце са заели тази задача да облагородят този район. Защо го правите и какви дейности всъщност развивате тук? Защо ви е толкова важно това място да го има? Ами от есента това прекрасно място решихме, че трябва да бъде употребено, така да го кажем, и за много благородната цел децата да бъдат въведени и в много достъпен вид в религията и да ги запознаем с историята на това място. И тук сега идват групи от София предимно, с които ние се занимаваме, и това, което правим, е религиозно обучение, много кратичко, етнография и празници фолклорни и най-вече историята на Левски, неговото идване тук и създаване на революционния комитет. По какъв друг начин облагородявате района? Похвалихте ми се, че вече имате и собствено лозе. Ми опитваме се, което можем да видим отзад. Даже и в историята Левски се съобщава, че отива игумена да нагледа собствените си лозя в този район. От столетия се отглежда лозя тук. Опитваме се да създадем някакво стопанство, което да издържа манастира. Ще насадиме някакви лозя. Получихме разрешение от Софийска митрополия. Сега се опитваме и с агенцията по лозата и виното да ни разрешат да заседиме вино на грозде, манастира да изгради една винарска, собствена винарска изба. Тоест, това си е вашето място, за което вие се грижите. Грижиме се, възстановяваме сградите, продължаваме с тези дейности и да популяризираме и облагородяваме светата обито. Именно за това, което се случило тук през последните седмици, ви е докоснало толкова много. Какво искате да кажете на тези хора, ако сега в момента ви гледат, или на други, които, вие казахте, работят същото нещо? За мен това не са хора. Не са вярващи. Нищо не ги притеснява. И за това го правят. И не само тук, сигурно. Бог да ги вразумява и да възпитават децата си, защото нашата дейност е просветно-възпитателна, и нека да възпитаме децата си днес, за да не ги дават с такива лоши новини утре по телевизията. Да. Ако разпознавате извършителите, тези от втория запис, там където виждате два мъже и една жена вътре в храма, може да се свържете с органите на МВР. Работата по случая продължава. Ще проследим и какво ще бъде наказанието, което ще получате. Благодаря.